харесва другият. За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва Пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. Гледате Пресечна точка, предаването, в което новините получават първия си коментар. В студиото са вече журналистът Валери Найденов, предприемачът Андрей Бъчваров и икономистът Аркадий Шарков. И така, уважаеми зрители и господа в студиото, ще изпълним задачата, идеята на предаването, новините да получават първия си коментар. След прякото предаване на пресконференцията на премиера Кирил Петков и вътрешния министър Бойко Рашков, станаха ясни поне три неща, свързани с зверската катастрофа от вчера. Първо, беше обявена национална акция, национална полицейска акция, безсрочна, по думите на министър Рашков, за това, за проверка на хора, шофиращи в нетрезво състояние под въздействието на различни упойващи или наркотични вещества, което министър Рашков каза, че ще причини на удобство и на много от нас, т.е. на всички участници в движението. Второ, че задържания Георги Семерджиев е пътувал в автомобила си с полицейска служителка, която се установява коя е и каква е. И трето, че той е бил свидетел по разследвания, свързани с наркотици. И така, господин Шарков, първи коментар. На мен се пада тежката участ да разговаряме. Гледахме темата. Го заедно. Всичко към момента звучи като в роман на Чейз, така доста завъртяна полицейска криминална смесена история. Преди години, тук не ме очудва, че е бил свидетел, преди години в щатите бяха изловили голяма част от представителите на администрацията за борба с наркотиците, че всъщност са участвали активно в пренасянето на наркотици между Мексико и САЩ, и че не е очудващо, че и в България има подобен тип практики и политики от страна на полицията. И по принцип това е част от целия процес. Въпрос е доколко съответното лице му се позволява да извършва ексцесии извън, нали, доколко му се позволява съответно и се представя като длъжностно лице. И тук вече трябва те първо да се разследва и, нали, работа на прокуратурата достатъчно добре проследи целия процес. За съжаление, с негативната тенденция, говорим за намаляването на морското население, накрая ще окажем братя и сестри с всеки, който извърши нещо добро или нещо лошо, за съжаление. България е малка държава, тъй че всеки си е братовчет с някой друг. И това е един от казусите, който все повече, според мен, ще наблюдаваме в бъдеще, не само в България, и в Европа. Но връщайки се към основната теза, трагедия и продължава да е все по-ужасяващ и завъртащ се скандал. Въпросът е дали тази обвързаност ще го направи по-шумен и по-видим, или ще го прикрие под радара. Ти, че това предстои да видим сега. Та, иначе интересно тук е това, което беше националната акция. Абе, не трябва ли полицията постоянно да си работи, да си извършва? Това също е добър въпрос. Сега безсрочно. И сега вика, изведнъж безсрочно. Полицията отново безсрочно трябва да се изпълнява задълженията, които по принцип трябва да изпълнява. Да. Малко е странно това, така се каже, засилване в тая посока. Въпреки че, нали, част от длъжността им ежедневната трябва да включва тези процеси, но какво да ви кажа? Господин Найденов, от вашия опит, след тази ужасна трагедия, тя няма ли да стане и много мръсна, така, доколкото виждаме какви информации се изнасят? Страхотно много ми напомня тези борчески времена от 90-та до 97-та година, когато се оказа, че най-големите бандити са тесно свързани с полицията и дори с сътрудници на полицията. Спомням си, че имаше времена, когато министър на вътрешните работи ходеше, седеше на публични мероприятия до шефовете на СИК, знаменитите фигури, част, които бяха застреляни и взривени. Спомняме си случая в Белите брези, 15-те войничета, които беше стреляно по камиона и те умряха 15 година около Връсно шосе. Знаменития Карамански, значи, който беше много по-интересен от този човек сега, от Семерджиев. Той беше така веселяк. Обаче си беше от борческите среди, беше замесен в много неща. Очевидно беше сътрудник на полицията също. Спомним си също така, когато в Надежда Ушкин, така се говореше, че трима иранци бяха застрелили двама полицаи, като делили кокаина или парите от кокаина, забравих. И вместо да ги арестуват, да ги хванат, да ги арестуват тези хора, те взеха, че ги
изтребиха, избиха ги. Един даже даде интервю в 24 часа. И каза, аз искам да ме арестуват. Обаче се оказа, че отиват, хващат го по пижама и го застрелват. Влизат в апартамента. Просто ги избиват. Абсолютно беше невъзможно да се каже кое е границата, кое е полиция, кое са бандитите. И този човек ми напомня тези времена. Вероятно тогава с това наше правораздаване се зарази с един вирус и този вирус не знам как мога да бъде излекуван. Между другото, в такива моменти в щатите, като ги вкарат в ареста, ги слагат Suicide Watch, така наречената, нали, практика там, или по-точно наблюдават го много внимателно, да не вземе самоубие. А, не дай Боже, или, не дай, или да не го самоубият. Това е втория вариант, нали, в много от тия случаи. Тъй, че е интересно дали тук ще бъде поставен такъв тип наблюдение. Те много хора по-скоро ще се надяват да се самоубие такъв, но това е вече друга хипотеза. Честно казано, аз не знам, що трябва да се връщаме към тази така не толкова увлекателна криминална виждаме хроника. Виждаме подобна схема, виждаме. Аз, според мен, след краткия период на някакво отрезвяване на гражданското общество, по-скоро ние не борим тази стара зараза от време ОНО, борските времена, когато беше модерно да си бандит. Очевидно така възпитахме, вие сте прави, ние така възпитахме и децата си да се правят на бандити. И в този рекурс искам да кажа, че според мен това, което се случва, е ужасяваща карма на гърба на професията полицай, защото аз съм съгласен, че полицаите вече са низвергнати в едни придатъци финансови на подобни, както се изказа днеска на Фейсбук, мисля, че беше Миролюва Бенатова, наркометастази. И колкото повече вникваме, разбираме, сега не знам дали е вярно, че въпросният Семерджиев възможно е бил осигурявал полицейски чадър в Студентски град, за който говорихме преди няколко дена. Да. Единственото положително нещо, което виждам в случая, че или господин Рашков е гледал вашето предаване вчера, понеже коментирахме, че трябва да се носи персонална отговорност. Пак говорим, кой е бил на смяна, кой какво е правил, но аз съм категорично несъгласен, че това е наследен вирус, това е грижливо, може би е наследено и грижливо отгледан вирус, болест, който е пуснал вече някакви трайни метастази. Това е също същата проява на незачитане на закона, което се случва и на други нива в държавата. По метода на пъпкуването, вместо да бъде изкоренено, се възпроизвежда. Но иначе, гледайки този случай, аз поне съм силно объркан кои са добрите и кои са лошите. Иначе човека има полицейски лампи, има полицейски палки, интимна приятелка полицайка, очевидно е под някакъв чадър, свидетел по наркодела. Значи, за да бъде човек свидетел по наркодела, трябва да е или да е внедрен там в тези среди, или ако доброволно тия свидетелство, нали, си го убият. И убиват две невинни жени. И какво правим сега? Според мен вирусът си е там, но е и така намалял, не е както беше на времето. Добре. Но тук там е изкача нещо. Добре, благодаря ви за първите коментари на пресконференцията, която предавахме на живо. След малко ще говорим обаче за последните часове. Изтичат те за намиране на подкрепа за нов кабинет, начало с Асен Василев. Гледате и слушате Пресечна точка. Продължаваме с политическите теми. Изтичат последните часове за намиране на подкрепа за нов кабинет начало с Асен Василев. Вече е ясна програмата, по която ще работи той, ако получи подкрепа. Да чуем първо коментара на анализатори и политици. Аз не бих и нарекла програма. Вижте, програмата трябва да очертае приоритети. Тук имаме единични конкретни действия, които са наложени, така да се каже, от несвършеното до сега. Но аз не разбирам какви са гаранциите, аргументите, че точно следващите 6 месеца ще го свършим. Това ще бъде свършено. Да. И това са наброски, както се казва. Не е програма. Не е точно програма. Нидва, дали са някакви основни точки по какво ще се работи? Работим с колегите, провеждаме разговори. За сега темата с състав персонален на правителството не се обсъжда. Работим върху подкрепата и разясняване на програмата с
всички, които проявяват интерес да подкрепят правителството. След като осигурим подкрепа и разясним програмата на всеки, който се интересува, осигурим подкрепата, тогава можем да започнем да работим по персоналния състав. Ние ще бъдем в пленарна зала и 59 ще гласуваме против. От ГЕРБ заявиха още, че няма да влизат в пленарната зала и да правят кворум на това, цитирам, провалено агонизиращо Народно събрание, но както чухте, ще влязат да гласуват против правителство, предложено от Асен Василев, ако бъде внесено. Програма или Набровски? Пръв по темата ще бъде Андрей Бачваров. Благодаря. Аз като бизнес всеки ден се събуждам с идеята, че от това по-лошо не може да стане, но като оптимист виждам, че може. Реално погледнато мога да ви споделя, че съм безкрайно разочарован. И то системна партия като ГЕРБ, в която има изключителни специалисти за мен, Деница Сачева, министър, Краси Вълчев, Лъчо Борисов, това са истински професионалисти, с които съм работил, тези хора изглежда отстрани, че се държат като онзи валутния състезател, кой искате да сетете кой е, или пък емоционалния шампион по когнитивен дисонанс. Няма да е трудно да сетите и този кой е. В този ред на мисли, основният проблем, който виждам в това за мен крайно безотговорно поведение, е свързан пак с плана за възстановяване и развитие. И тук искам да споделя какво точно значи този митичен план за възстановяване и развитие. Значи, първо... И устойчивост. И устойчивост. Да. Значи, ето, мога да ви споделя, ние като IT бизнес чакахме сини карти, т.е. възможност да си набавим липсваща квалификация от чужбина, промени в търговския закон, за да може да мотивираме хора да работят, и то високо квалифицирани специалисти, но да речем кучета ни яли програмистите, нали сме богати, както много хора смятат. Нека си поговорим за някакви по-насъщни проблеми, свързани с производството, където наистина са заети няколко стотин хиляди души и каква е връзката с плана за развитие и този злостен бойкот, който виждаме. Първо, този план за развитие не е бащиния. За да бъдат отпуснати тези европейски средства, трябва да приемем над 20 законови реформи. Говорим за закон за обществени поръчки, закон за противодействие на корупцията, наредби за които да не позволят да умират пак деца, но говорим за наредби за правилното подаване на сигнали и тяхната проследимост. Това, което се случва в момента като бизнес, ние преживяхме инфлации. Айде, похорихме, предоговорихме с банките. Преживяхме някакси COVID. Знаете ли какво означава COVID за един бизнес? Означава, понеже е глобален проблем, че всички ваши клиенти от чужбина включително предоговарят условия с вас, защото ние сме доставчик. Преживяхме 3-месечни, 6-месечни отлагания на плащания. Плащания, които отиват и за заплати. Продължаваме. Война. Преживяхме война някакси. Още я преживяваме. И изведнъж, бам, се събуждаме с нова криза. Кризата на безвремието. Само че, уважаеми зрители, проблема, който е с безвремието и плана за възстановяване и развитие, че ние тези пари вече сме ги сметнали включително във вашите заплати. И това, което искам да ви кажа, ако това безвремие, този злостен бланкетен бойкот продължава, ние план за възстановяване и развитие няма да видим. И аз съм готов в студио, извън студио, с колеги макроекономисти, експерти, да спорим, че ние ще губим по половин милиард лева месечно, които вече са наредени не за S-класи, както много хора си мислят. Те са наредени за заплати. Ние сме изключително интензивно... Значи ние като производство сме изключително зависими от хора. И които ги няма, това е друг проблем. Означава, че ако ние не приемем в момента плана за възстановяване и развитие, т.е. тези 200 на плюс закона, по Коледа много хора нямат да имат какво да сложат на масата си да ядат. А мога да ви кажа, и съм готов и за това да споря, че едно място в производство, в един град като Силистра, Добрич, храни 6 до 8 други заети хора в веригата за доставки. Тоест, ако ние в момента нямаме достъп до тези пари в плана за възстановяване и развитие, означава, че по Коледа няма да има какво да ядат бая народ. Още един последен проблем, да. и затварям. Част от гласуваните мерки са свързани с противодействие на корупцията.
Тоест, това бланкетно, нахално, нагло заявяване за бойкотиране на абсолютно всякакви гласувания, включително закон за противодействие на корупцията, означава, че който го бойкотира, той го и подкрепя. Разбирате ли какво се получава? И в този ред на мисли аз съм вече втръщен от безпардонната цинична наглост в лъжи в пространството. Тези дни се лансираше, например, кой е виновен за това, че се намалят пари по плана за възстановяване и развитие. Извинявам се, това е гласувано още в февруари 2021 година в Next Generation EU и това е гласувано от правителството на Бойко Борисов. За намаляването на средствата. Да. Единството, което мога да кажа, господа депутати, хора, гласувайте по съвест и намерете начин, поне ключовите промени да бъдат гласувани така, че да си получите заплатите това. И последно, няма трудово-правни отношения в държавата, които означават, че твоите служители или колеги могат да напуснат да кажат, ме не ме кефи, няма да се върне на работа. Това е. Валерий Найденов, възможно ли е по време на всичките парламентарни игри или безвремия, както го нарича Андрей Бачваров, да, все пак да бъдат прияти тези закони? Има ли такова време? Или трябва да има действащо правителство и действащо народно събрание, разбира се? Този бойкот на ГЕРБ едва ли може да трае повече от 1-2 дена, тъй като до 1-2 дена ще реши вече, ще има ли правителство или ще отиваме към избори. И тогава обстановката коренно ще се промени. Аз мисля, че ГЕРБ има известни основания, към които аз лично бих се присъединил, макар че никога не съм бил на ГЕРБ привърженик. Първо, отказва се категорично да се въведе отново картината, бюлетина, и тук става дума не само за това, че 300 000 хора няма да гласуват заради машините, а това, че машините са много съмнителни. Най-лесно се крадат гласове чрез софтуер. Това е добре известно. Има, тук имате специалист, който вероятно ще каже обратното. Няма, едва ли ще каже обратно. Това е друга лъжа, между другото. Ако каже обратно, това значи Биков не е специалист. Извинявам се, Тома Биков каза, че примерно не може само с машини. Извинявайте, в малките населени места не са машини. Хартиени бюлетини са си. Под 300 да, души. Да, и сега изборите в Нова Загора, частичните избори, се оказва, че активността там, където е с хартиени бюлетини, с 20 пункта, но двойно по-голяма се оказва. Там, където са само машини, е двойно по-малка. Но в цяла Европа са забранени. Има безспорни доказателства, че може да се бърника в софтуера, а най-лесно бърника в софтуера, независимо, че не е свързан с интернет машината, най-лесно бърника в софтуера, разбира се, е този, който го контролира софтуера. И което означава, че хора, да кажем, господин Рашков, не че той лично се занимава с такива неща, хората, които са на власт, те решават. Много е писано за това, много скандали има, особено върху този софтуер, който се свързва с Венецуела. Лошото е, че на обратното на електронното гласуване слагаме хартиеното, което е провокирано. Много се извинявам. Дайте да забраним и онлайн банкирането, айфоните, цифровите подписи. Ама аз не казвам, никой не иска да забрани. Ама те са отношението на сигурност. Не е това искането да забранят машините. Извинявам се, но вие правите абсолютно неадекватни сравнения. Машините са забранени в цяла Европа. В Германия и в Конституцията ги забраних. В Холандия гласуваха с машини и ги изхвърлих. В щатите, където се гласува много от щатите с машини, и до днес продължават скандалите заради последното гласуване. Просто машините са нещо, което се хаква. Добре, аз ви предлагам да спрем. Вие говорите за хартиените бюлетини, като че ли е някакъв заговор срещу демокрацията. Извинявайте, но тази демокрация е изградена с хартиени бюлетини. До вчера не е имало друго, освен хартиените. Хартиената бюлетина е пред очите ти. Всеки може да я провери. Като влезат 10 човека да наблюдават какво става в избирателния пункт, 10 човека могат да ги преброят. Добре. Машините никой не може да види. Едва ли повече от 3 души в цялата държава са в състояние да проверят къде какъв е софтуер. Да не говоря за скандалите, които бяха на предишните избори. Да, те могат да натежат и с хартиенето. Аз предлагам да пуснем машините сега, рекламите, и следва ще продължим.
Вие сте с пресечна точка. Видяхте заради извънредната пресконференция на премиера и на вътрешния министър. Дневният ред и на предаването се промени. Но сега ще продължим с коментарите относно предлаганата програма за евентуално 6-месечно управление на проекто кабинета на Асен Василев. И коментара на Аркадий Шарков, разбира се. Благодаря. Сега, по отношение на програмата, не успях да целия детайл да я прочета. Ние за това и ние разказвам. Мога да започна в частта здравеопазване, понеже това ми е и специализацията. Сега има откровено смислени неща, като така се каже спешната въздушна помощ, тази хеликоптерите, които от много години се говори за тях. И по време на служебното правителство, и преди това правителство на ГЕРБ, барем най-накрая се получи, нали, да стане, да бъде хората, удобно. Хората в публиката за... също се вълнуваха по тази тема. Дано да се получи. Въпрос е, че считам, че по-скоро сложено индикативно, колкото да се каже, че нещо се прави, колкото да се изпълни. Понеже и там са нужно и пари от плана за възстановяване трябва да дойдат. За да дойдат пари, Андрей хубаво подчерта в първия панел, че е важно съответно да бъдат приети стратегически документи за здравеопазването, специално да дойдат пари, трябва да дойдат, да бъде приета национална здравна стратегия, онкологична стратегия, още няколко, които националната здравна се приема от парламент, т.е. трябва да има работещ парламент. Но това за 20 дена едва ли би могло да остане? За 20 дена ако няма, е възможно да стане, но ще стане на тъгъдък и ще стане 5 за 4, както винаги в повечето случаи стратегически документи става. Другите части в здравеопазването има една откровена безмислица вкарана в този план, но той е един опит за, така да се каже, абсолютно само генерична прескрипция, което ще доведе до отлив на компании от пазари, повишаване на дългосрочен план цените на лекарствата, което е купава идея. Добре да не е там. Беше спряна няколко пъти, отново се вкарали, дано да. Не говорите за безплатните лекарства, предлагане. Не, няма безплатни лекарства. Говори се, че ще се намали цената, като се направи генерична прескрипция и така. Малко по-сложна тема е, но тая точка е по-скоро ще създаде монополи, отколкото ще реши проблеми. Тетото детската болница, това е прекрасна дъвка за всеки политик, експлоатация на детското здравеопазване, за да може съответно да се предложи по-качествено, но пак виждаме, че има много големи казуси. Първо около мястото, второ около концепцията на тази болница, трето около въобще смисленото изпълнение и като финанси. Проект. Добре. И 10 милиона там, деца закопани някъде в Да, извинявайте, трябваше да имаме думата господин Аркадий Шарков, а ние ще продължим този дебат най-вероятно и утре, имайки предвид, че утре се връчва и мандата.